За мен беше някакси... имам една главна героиня и малко хора около нея. Въобще не ги бях помислил нещата по този начин. За мен беше такъв не камерен филм, но малък. Всъщност, когато прочетох книгата на Весела, за първи път ги разбрах тези хора. Нейното сравнение, може би, беше това, което ме развълнува и също нещо го приближи страшно близо до мен, защото кой не се е влюбвал. Като актриса никога не съм обичала репетициите на маса. Това да се репетира на 100 на маса, за мен абсолютно няма такова нещо. Аз не вярвам в това. Примерно, първо сме сложили това тук, после сме сложили това тук, ще го изрепетираме после. Дай само да видим действие. Добре. Но сега, като съм от другата страна и някакси в един момент просто ми се искаше да видя, нали, че някакви неща ще ги има в бъдеще. И от тук, като го пуснеш, метне тая щека. Затова, може би, съм се фиксирала в някакви определени сцени и съм ми казвала, не това, докато не го направиш, не мърдаме. Моля ви се, Валя трябва да се едно да заключи вратата, това е много важно. Имало е смисъл и от тези репетиции, въпреки че в повечето случаи сме буксували на едно място. Не спомням, че бяхме в Лондон 10 дни и само това правихме. Работихме, гледахме филми, пусках и филми, само за да види някакси стилистиката на игра, която искам. Защото тя завърши музикален театър, тя сама ми казваше, ти ме караш да не показвам и по-скоро задържа в себе си. Да ме винаги емоцията, която е... задържана, опитвайки се да я прикриеш много по-силно, отколкото да я пуснеш и да ни се покаже така в целия си блясък. Някак цяло това, че си го взела това мнение, човек не може да диша в такива моменти просто и след това ще диша много по-свободно, но в този момент. Заложихме ни много лични капани в целия филм, които ние си ги знаем, обаче те работят някакси на подсъзнателно ниво. Да речем, Алек играеше с обувките на бащата на Валя, на истинския Тони. Истинската Краси седеше до Ермена, докато снимахме сцените им в бара, което за мене беше. Аз като я видях на живо, направо се страшно много се развълнувах. Тя малко живяла с времето, нали, все пак са много години. Но все пак. Но Едис Дайнер, Текс Мекс. Оригиналът е от бара, в който снимаме. Много яко! През цялото време колана, с който Валя боравеше, се стягаше. Това всъщност е истинския колан, с който самата Весела е правила всичките тези неща и тя случайно намери на някакви стари нейни дънки малко преди да започнем снимки. Дяволът има много лица. Особено завладяващо лицето на Херовина. Валя е едно много специално момиче и аз мисля, че не само аз и целият екип много впечатлени от нея, това, което тя направи. Аз в главата си бях тишла на съвсем друго място. На лау. В смисъл, защото идеята е, че аз скачам и тия прилей. Да, може да кажа, защото ти е дошло супер естествено, че това го правиш, нали? Като действие просто. Изглеждаше много добре. Бях говорила с екипа да не... В смисъл, да не говоря с нея на тема колко добре се получават нещата, ако се получават добре. Или да не изпада в някакви такива страхотни хвалби или нещо такова, защото за мен това винаги отдалечава актьора от целта да бъде верен на това, което прави. Някакси ние сме актьори, винаги носим това леко его, даже не е леко, което не трябва да си като добре ли се справих. И то не е защото ще стане по-зле или по-добре филма от това. Ами някакси това самонаблюдение, което аз исках тя тотално да изкорени. Това беше едно от нещата, които бяха много трудни в началото. Тя да спре да мисли за това как прави нещата. И в момента, в който тя спря, те нещата просто там. Валя, пауза. За мен Валя направи на изключителен образ изгради. Абсолютно безспорен. В един момент не избрънка, не се оплака. Ние имахме не един или два случая, в които буквално издевателствахме над нея. Бързо! Данич с Валя се бях разбрала, че каквото и да правим по време на снимки, че мога да изпълня всяка вид провокация, нямам огрезение от тази гледна точка, но когато веднъж го направих и получих
ефекта, който търсих. Емоцията, която излезе от нея, беше толкова истинска, че по някакъв начин тя абсолютно надхвърли границата на киното и на тази условност все пак на киното. Това беше много лично, много лично. Толкова лично, че чак ме беше срам да го гледам пред монитора и ме беше срам, че аз съм го провокирала. Но от друга страна знам, че това абсолютно ще стигне до публиката и това е важно, защото наистина филмът е зареден с много такива истински емоции, които и слава Богу, че са там. Още от момента, в който тя ми прати сценария, беше ясно, че ще направим нещо, поне за нас емоционално изключително и мисля, че това е целият екип и актьори и всички на терен го видяха, че някакси човек не може да остане равнодушен към тази история. Да го изчетох и се обадих след това да ви кажа какво мисля и казах, че първото нещо, което не си представяме, този филм да бъде сив, да бъде депресарски, по-скоро този калейдоскоп, който ние показваме в живота на главната ни героиня, защото ние показваме 10 години от нейния живот. Не се иска и визуално така да бъде, да бъде различен, да се променя визията и както се променят нейните състояния, да бъде цветен, шарен на моменти. Примерно, няма да забравя, бяхме с Марти на обяд и говорихме за филма и изведнъж той каза: а що тук не направим така, че примерно това, което тя усеща, по някакъв начин да го... да го покажем. Аз се чува дали не стана обектива в един момент. Имам достатъчно приятели, които са минали по този път, сме си говорили. Мога си представя през какви състояния минава човек и това си говорихме с Яна, че нас това ни освобождава адски много ръцете. И можем да... каквото искаме да правим и където искаме да се пренасяме и както искаме може да го разкажем, защото то е... нещо, което е различно, индивидуално, извън така представите за света на хората. Добре, но имаме, да. Ама, искам точно с това движение. Много добри и работещи решения взимаше на терен и така много голяма зрялост имаше в работата й. За малкото опит, който има. Изеднага, защото пак станате не са големи пази. То просто трябва едно от друго. Понякога си мисля, абе това дали не е много самоцелно. Тук съм измислила еди какво си нещо, но дали не е прекалено. Когато видиш, че това нещо цялото работи и всеки един компонент, от сценографията, от костюма, от начина по който сме избрали позицията за камерата, осветлението, всичко работи, наистина настръхваш и си казваш: леле, има смисъл в цялото това нещо. Това не е мой филм, това е нашия филм. И всички се отнасят така към него, за което аз наистина ви благодаря. Беше много лесно да го създадем този свят. И то не защото не бяха положени усилия, напротив, бяха положени страхотни усилия от всички. И успяхме толкова много да се забавляваме, което сега като го кажем, нали, пък филмът е доста... не доста, но все пак драматичен. Много странно. Винаги съм си казвала, каквото ще да стане, важното е да съм с правилните хора. Правилните хора за мен са хората с настроение. Ние не разбираме ти що смееш. Аз нито веднъж от никой от екипа не съм чула думата не може. И това беше жестоко удоволствие. Всяко нещо, като кажеш, ще намерим начин. Искаме се този филм да бъде общо достъпен. Да не бъде само за критиците, да не бъде само за кинаджиите или за кинолюбителите. Да може всеки един човек да намери нещо. Ако наистина успеем да накараме някои хора да се замислят за това колко лесно се попада в капана на наркотиците, и колко е важно да следим децата си, да им обръщаме внимание, да говорим с тях, да следим за промени в поведението им. И ако
такова нещо все пак им се случи или ако се случи на наш близък, да не го оставяме. Но се надявам филма да провокира такива мисли и чувства в хората. Затова го правим. Стоп, супер е!